Що това лъжиш тук, вече? Какво се чисти? И там горе чисти ли нещо? То на къде кара? Трябва ми ще тук с левата страна. О, ще къса тук, как не минат той прави клипове. Що няма пътя, човек? Не дейска, да. Също така да правим. Ще прави ли път клип след? Да. Чакай. Не дейска, бе. Абе, не дейска, бе. Какво да направиш? Гаврил ли? Сега защото искам много бавно да караш надолу, защото в момента гумите са на гяки не се въртят. Къде това се върти? Толкова нямаше. На първа, точно, само на първа. То не може да се лечи абсурд. Абсурд се чита. Не може да се върни вече. По връщане тук съм само надолу, бе. Да. То малко не е закъсал. Не се къса, бе. Аз го това вече. Добре. Снимай без да получа. Нищо се бус кариото ще гледа. Снимаш ли го? Снимам, гледа. Обаче, ден вече щяхме да скачим. Всичко е вече. Те губи, убити. А тази за какво признават? Може да ми изгорява 20 на 100 вече. 30 на 100 ти изгори, какво да направиш? Обаче, ще ми отгоре. Да. Ще читаш това, бе. Аз ли го да снима през телефон? Това има ли толкова памет, бе? Да. Да. Шкъпа, аз някъде това е този месец. Какво са? Балкан не се вижда, нищо не се вижда. Дърво не се вижда. Бавно. Не дей да стили много. Не дей газ, да, остави колата, планирате да се върне. На трета. На трета. Глупост ли на трета? Не можеш ли на това да кажеш за трета, бе? На втора ли, на първа ли, на втора ще кажеш как? Трябва да споръчиш двигателната спирачка. Подай бързина, защото. Това не е ефективния начин. Да, няма никой такова. Сега, че щяхме се въртим, нали? Не, сега трябваше да се прибирам и да продължавам на ръки и утре с тези живота трябва. Така трябваше да оставим. Изчисте в пите, бе, къде? Някой е казал, че е изчисти, не? След. Искаме емблемата да снимаме. BMW. Снимай го докато слезем в поди. Докато слезем от клет. То май няма никаква кола да среща обаче. Няма такъв път. Такъв човек няма. Бавно вече
Ти тежак ли си правиш? Не, вече не карам. Аз от 10 минути няма, защото виждам, че всичко в гумите е влезнало с някакъв. Отзад съм галоши, то няма никакво грак вече. Никой не е чистил. Тук не може да се качим. Що тук се засили снега? И тук имат го, не бавно, спокойно. Че имате коли пак. Не знаеш кой ще залезе и кой ще залезеш. Вериги ли слагат? Вериги. Бавно. Не е вериги. Такова тъпо. Да спрем с долу ще го спреш. Що сигурно в води ще вали. Тук са навъртяли. Тук да го е бавно. Не е бързо. Тук е само прав въртял тук. 2 км. Гаврилово не мога да извадат нищо. И сега чак не се преберем до цяло сега. И приятели, мамани, това може да се бъде. Ще да пием вода. Без пиш вода. Ето към чешма. Тя замръзвам от всякъде. Спираш. Ще ти спреш нищо. Чули, бе? Добре. Добре. Екстремни всички пробвам. Ето, колата не е загряла. Да, не е загряла. Винаги сили толкова. Това е закон 12 часа на БМВ. Нито по секунда надолу, нито през целия път ще гледаш да изча на толкова. То пише на връзка, че бъде. Но някъде само. Здравото, какво прави?
това е, вариант това да взем повече. Според, Видеооператора.